Метро е моят старт към големите мечти. Аз съм Лия Димитрова, на 21 години и след завършване на дуалната форма на обучение, компанията ми предложи позиция заместник ръководител на отдел нехранителни стоки. А едва след няколко дни ми предстои повишение като ръководител на отдел млечни деликатеси. Избрах дуалната форма на обучение заедно с майка ми, тъй като видяхме плюсовете, които може да получа след нея, а т.е. да започна работа тук и да се развивам в различни сфери и различни позиции, които предлага компанията. Успявам да балансирам между двете неща, работа и учене, поради факта, че имаме гъвкав график, който можеш да караш първи, втори или междинни смени. Така мога да съчетавам двете неща. Да, трудно е, но не е невъзможно. Работните дни, които имаме тук, са динамични, различни и цветни, бих казала. Знаем какво трябва да правим, знаем всеки ден какви задачи имаме, но винаги изникват нови и нови. Такива предизвикателства се приемат с усмивка и положителна емоция. Моят любим продукт, който най-често препоръчвам на нашите клиенти, е луканката на Метрошеф. Все пак нашите Метрошеф продукти са много добри. А защо луканката ли? Защото е много вкусна. Най-важното умение, което придобих тук, е добрата комуникация с хората, тъй като трябва да се реагира различно в различните ситуации. Те са много, но може би най-вълнуващия е повишението, което ми предстои след няколко дни, тъй като сменям работната среда, колегите и позицията. Най-ценният урок, който можеш да научиш в Метро, е, че с труд и постоянство можеш да постигнеш всичко. Избирайки дуалната форма на обучение в Метро, избирате по-добър старт в живота си, а ако сте упорити и трудолюбиви, може да постигнете много неща с помощта на компанията. Остани при нас, за да създадеш своя път.